Кой ще говори? Кажи ти. Здравей! Ние сме Филип и Стойо Герови и днес ще ти представим 17 малко известни факта за столицата на Обединеното кралство. Айде, баща ми, да вървим. Тръгваме. А този микрофон на кой го оставяме? Дариц. Не знам дали знаеш, това беше последната квартира на Маргарет Тачър. Ами, ако искаш да започнем от тук. Да започнем. Айде! Заповядай. Чек. Сега, за да бъдем абсолютно честни, баща ми няма абсолютно никаква представа фактите за Лондон, които съм подготвил. И за да станат нещата още по-интересни, да няма никакъв ред на публикация, слагам ги в шапката си и той тегли оттам. Размесвай и изтегли. Добре. Трудно ми разчиташ, нали? Да, сега пак ще го прочета. Повече от половината маршрути на лондонското метро всъщност са над земята. Следващата спирка, така известния във Фейсбук, цирк Пикадили. Айде, тук сме. Лондонското Сити е най-малкият град в Великобритания. 1,1 квадратни миля. Мили. Така си го написал. Аз защо почудих, защото то мили трябва да бъде. Добре, да. Грешка на езика, пренесена в... Правим Нали знаеш? 1,1 квадратни мили. Който не вярва, да провери в Google. Наближаваме цирка, вълнуваш ли се? Много, много. Един екран е в ремонт, ама код такова. Готови сме. Шапото. Давай, така, лилавото. Британското правителство наема котки на работа от 16 век насам. Длъжността се нарича... Какво е това? Чети да. Мишкар, ама не. Да, маусър. Буквалният превод на длъжността е мишкар. Ще пием ли кафе тук или само ще си говорим? Ами да пием. Добре, айде обаче преди това да си говорим. Дай сега да видим. ООН класифицира Лондон като гора поради наличието на над 8 милиона дървета в града. Изключително зелен град. Айде да влизаме. Не ще ли? Не. Дърпай повече. Това са го направили да не пикаят. Welcome to London. Заостели си го с някаква хартия, обаче много яко наблъскана. Няма отваряне, отказваме се за сега. Тя па да не е само оная будка в Лондон. Отваря ли се тази? Отваря се, да. Тя чак с прозореца ми, добре? Най-тясната лондонска улица е с широчина 38 см. Така ли е? Така е. Добре. Или поне така казват. Тръгваме. Brilliant. Thanks so much. Трафалгър Сквер, викам, че е ред за още едно въпросче, а? Може. Ето шипото. Дай да видим. Хептен не ми разчиташ вече. В кулата на Лондон, Тауър, по всяко едно време живеят минимум 6 гарвана. И те като котките са на щат. Следваща стъпка – кончетата. Тук, майка. Сменяме шапки, въобще Лондон. Как викаш баба ти, Янче, времето е променливо. Пазарът на Ковент Гарден, още едно емблематично място. Гледай каква палатка се разпънали. Така, водещия. Давай да теглим сега. Така.
От 1947 година насам Лондон ежегодно получава като подарък коледна елха от Норвегия. Голямата ирония е, че съвсем по случайност този въпрос се изтегли точно където е лондонската традиционна коледна елха. Това е. Преди време беше въпрос вкъщи, беше къде ми харесва повече, в България или в Англия, и честно ти кажа, колкото повече отивахме напред във времето, толкова по-труден за отговаряне ставаше този въпрос. И сега мой ред да те питам. Къде ти харесва повече? Ти знаеш, че аз много се държа на България. Тук хората са хора като всички останали, бедни, богати, има ги всякакви. Градът е град като град, но тук има много по-голямо спокойствие, по-голям ред има. Ами да, гледам, че тук са хората мислят за това как да си го направят по-опростен живота, за да им е по-спокойно, докато при нас е точно обратното. Отивам си обнадежден. Мисля си, че ние имаме много хубави неща, които са по-различни от тукашния свят. Хората живеят наистина по-различно от нас, по-спокойно. Двете неща, ако ги съчетаем, мисля, че всичко ще бъде както трябва. Ами, айде. Айде, тръгваме. Друри Лейн Театър. Идеално място за едно въпросче. Идем. Да не се объркват чужденците. Лондонският мост, Лондон Бридж, е продаден за 2,46 милиона долара през 1968 и пренесен в Аризона, след което е построен отново през 1973 година. Hello, is it Redwood? Yes, please. Yes, thank you very much. Оле, много имаме, бе. С това краткият ньочек завършва. Оп. Махай го. И това беше непредвидено. Червения съм си харесал. Червения, давай червения тогава. Чакай Z2. Пускането на хвърчила извън парковете в Лондон е забранено с закон през 1839 година. Тъкмо викам на баща ми, тази сграда е много красива, обаче трябва да я снимам само с дрон. А пуснали дрон в центъра на Лондон, директно ще ме вкарат някъде. Българите пак развалят дисциплината. Що? Еми, защото предвижи се автобус. Да. Сърцата ни изгарят за това така. Бай. Thank you very much, have a good day. Тук няма какво да се церемоним. Без да избираш цветове. Лондонското око побира 800 човека на всеки курс. Еквивалентът на 2 пълни двуетажни автобуса. Такива ще хапнеш ли? Може. Хубави. Дай ти държа микрофона и докато си рупаш, да ти задам още някой въпрос. Шапото? Дебели пръсти много. Първият светофар в света... Да синят иероглифите. Дай да го повторим, дай. Първият светофар в света, всъщност подвижен знак, е издигнат в Лондон през 1868 година. И добре го прочете. Добре. Айде да ходим да ядем. Не може да посетиш Лондон и да ядеш fish and chips. Thank you. Number one.
Yes. Thank you. Thank you very much. Докато хапваш, да изтупам още един факт. Аз тегла този път. Оп. Синьо. Парковете в Лондон целогодишно са населени от зелени диви папагали. Виждал ли си? Не. В нашия парк не ги ли О, да, видях ги, видях ги. Живеят в харалупите на, не знам, чинар ли се нарича това дърво, но са плътно вътре и цялата година, независимо от температурата. То, какво ти кажа, в тази навалица от китайски туристи не може да се вредим, ама айде да опитаме да направим още един въпрос, а? Сега дай да видим. В Лондон вали по-рядко, отколкото в Париж, Рим, Барселона и Майами. Стана време май за още един въпрос, а? Дай още един въпрос. Дай да изберем. Дръж, че тук ще са безнадежно загубени. В Лондон има повече индийски ресторанти, отколкото в Мумбай или Делхи. Факт. Гледай. Виж сграда. Преди да сме акостирали, още едно косметче. Лондонските таксиметрови шофьори са длъжни да знаят и помнят всяка една улица в града. Какво нещо е живота, а? Страхотно. Да разпъваме ли? Давай. Айде. Късметчетата, те са на този вятър особено опасни. Оп. Аз вече се специализирах. Кой взимаш? Това. Лондон е пълен с лисици. Последните данни предвиждат... Наложи се да спрем камерата, толкова грозно пише. Давай. Лондон е пълен с лисици. Последните данни предвиждат популация от над 10 000. Реално, те са като нашите бездомни кучета, прехранват се сами и са изключително дружелюбни. Да не щупим техниката, а? Страшен вятър. Остана само един въпрос. Аз между другото се сещам кой е. И с това 17-те любопитни факта за Лондон се изчерпват. В Лондон живеят повече хора, отколкото в цяла Ирландия. Както и се видя на видеото. Да слагам ли шапката? Ами как искаш? Нали трябва да сме официални? Ще го четем ли двамата? Ти прочети първото изречение на второто. И до нови срещи. Така ли ще да стане? Не, ние ще го направим още няколко пъти, то е ясно. Добре, давай тогава. С това краткият ни очерк завършва. И е време да се отправим към следващото приключение. 1, 2, 3. С пожелание за здраве и до нови срещи!